Това е първата букса, която ще сменя. Тя е част от... тя свързва реално конзолата за светлини, мигаче, бибитка с останалата инсталация от мотора. Ето е, тя е 6-пинова. И надявам се да може да видите цялата као и всичко, което се е случвало вътре, което за тия връзки като цяло не е окей. Особено когато говорим, че тук минава и веригата за светлините. Както виждам по схемата, тук няма реле, което означава, че е добре да се грижим добре за връзките, да са максимално стабилни, за да получаваме пълната мощност 12 волта или в случая прикаране 13-14 до фара. В противен случай, точно от кофти връзки и подобни, волтажа пада. И така, вземем резачките, режем, като оставям малко от кабела с идеята след време, ако реша тази букса да използвам отново, да мога да я запоя към инсталацията. Така, ще го правя едно по едно, кабел по кабел, за да мога да прехвърля правилно кабелите, да ги прехвърля по абсолютно същия начин в новата букса. Хващам първия кабел, в случая ползвам най-долу, ляво, черен. Оставям си малко място, както казах, режа. Това нещо, само че най-вероятно ще трябва да оголя повече, за да го прекарам. Нямам някакви професионални инструменти, затова използвам макетно ножче. Заголвам малка част. Това трябва да ми е така достатъчно, да. И стискам. Като, за да съм сигурен, че всичко е наред, и с резачките стискам веднъж леко. И не знам доколко е професионално, но обичам тези връзки да си ги запоявам. Последната стъпка е кабелът да го нанижа в правилното място. Това е задната страна на буксата. Така изглежда оригинала, така че вкарвам долу вляво. Трябва да се появи и да щракне. И разбира се, така действаме с останалите. Монтирах го. Запазих реда на кабелите. Монтирах и държача отпреди. И сега остава просто да върна част от изолацията на кабелите. Ще го увия в изолиран, за да са винаги заедно. И ще минавам към реално другата страна на съединителя. И ето го най-големия плюс от това да имаш буксите. В случая аз какво направих? Махнах конзолата за светлините мигачите и просто си оставих един бутон за светлините. Причината е, че конзолата е голяма, пречи ми. На един място сложих бутона за вентилатора. Мигачите иначе в гората не ползвам. И така винаги мога да ги сменям като видя зора. Ако ми се наложи, просто същия купон ще сложа и на буксата. И при нужда просто сменям купонга и мога да използвам и оригиналната конзола. Това от мен. Айде успех!